Здравейте, казвам се Шади Обейд, .NET Software инженер. Запалях се по програмирането благодарение на Programming Basics курса SoftUni и ето ме тук с моята успешна история. Научих за SoftUni благодарение на мой познат, който даде много добри отзиви за SoftUni, след което аз се записах за безплатният курс Programming Basics. Това беше любов от пръв поглед за мен с програмирането и след това завърших цялостната програма на SoftUni успешно. Още преди завършването на цялостната програма успях да се намеря първата позиция в индустрията като стажант. Практическата насоченост на курсовете в SoftUni много ми помогна да навляза в работата. 2 години след завършването на курсовете, аз съм вече съм на мид позиция и се стремя към синьор. На мен курсовете в SoftUni ми дадоха много, както в професионален, така и в личен план. Затова не се колебайте и вие да пробвате и да си намерите една страхотна работа с страхотни колеги.